Михалаки Георгиев е български писател, балетрист, общественик, дипломат, стопански деец. Той е роден на 11 август 1854 г. в град Видин. Първоначалното си образование е добил в родния си град. След това той заминава за Чехия, за да продължи обучението си. Там завършва с отличен успех реална гимназия, а след това през 1884 г. Земеделско-индустриалната академия в град Табор. Така добре подготвен, Михалаки Георгиев е един от първите наши школувани агрономи. Написал е статии по земеделие и народно-стопански въпроси в тогавашните наши списания «Право», «Читалище» и други. Той е сред представителите на новобългарската литература, които се формират като творци през Възраждането, но се разгръщат напълно след Освобождението. Михалаки Георгиев преживява 11-месечната обсада на Видин и веднага след това постъпва на държавна служба, за да изпълни своя дълг, да поеме своя дял в уредбата на освободеното вече отечество. През 1878-1879 година работи като управител на Видинската митница. След това става ревизор на митниците в България. По-късно е служител в Министерството на обществените сгради, земеделието и търговията и в Министерството на финансите. Дипломатически представител в Виена и Белград. През 1892 година е организатор и директор на първото българско земеделско и промишлено изложение в Пловдив. Инициатор и организатор на първата българска държавна лотария. След 1900 година е писател и публицист и редактор на вестник Балканска трибуна. И е редовен член на Българската академия на науките. Създава и редактира едно от първите земеделски списания – Домакин. Съставя първия български учебник по ботаника за средните училища. Отпечатва я в Белград през 1881 година. От 1890 година се включва пълноценно в следосвобожденската балетристика с теми и живота на българското село. Пише разкази, очерци и хумурески. По-известни негови произведения са «Така се лъже човек», «От късмета е всичко на този свят», «Три срещи», «Спомени от миналото», пълни с хумор и сарказъм. Създава цяла галерия от образи на обикновени хора. Езикът в творбите му е колоритен, изпъстрен с диалектизми, турцизми, пословици и поговорки. През 1915 година тежка парализа сваля на легло Михалаки Георгиев и година след това, на 14 февруари 1916 година, в София той умира. Освен с широката си всъщност едва позната своя дейност като общественик и земеделско-стопански организатор, Михалаки Георгиев остава в съзнанието ни предимно със славата на писател, новелист. Покрай своята пряка служебна работа, той е отделял време да пише разкази, които го изтъкват като един от добрите наши повествователи. И ако Михалаки Георгиев, човекът на делото, постепенно бива затулен от сянката на забравата, Михалаки Георгиев, майсторът на словото, пази още своето място в историята на нашата художествена проза.